И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Ник Кичел YouTube. Тук с мен е Триалиас, който е част от David Players Gamers BG, той ще ни е гост. Тук също е Петър 599. Днес ще снимаме на Skyblock. Както така ли е, Мацури? Да, почваме да снимаме. Почваме, взимаме айтемите. Почнете да чупите дървото. В момента ще ви помогнем за оцеляване. Как да оцелеете на Skyblock. На Skyblock? Да, бе. Ще правиме, може да направим два, даже повече два, видеоклипа с Skyblock. Другите два на Survival. И нашия приятел влезна на име, както се знаеме, Веско BG123, Дайте ти дървото. Още едно дърво ето ти. Дайте дървата. Добре, аз ще отбера дървото и стискайте палци да има саплинг. Имаме саплинки, без това. Добре, аз пак ще го бера. Ябълка! Браво. Сменяме си езика. Тя си е за мене. Чао. Виждате, нашия Триалиас е много стиснат. Така. Аз се загубих. Партийни. Ще те добавя сега. Взимам сафлинга. Сафлинга да го посадя. И... Само да кажа, за първи път какво съм, май. Аз съм играл и друг път. Мисля, че аз съм играл пътя. И аз. Ама два. Не мисля да работи. Няма да излезе да приемеш. Опа, извинявай. Тъпа, че е пътя и сега ще адна. Виж. Дай ада. Ник YouTube. Леле как нацелих времето, в което почваш да дадеш? Да. Не. И в момента нашия човек прави глупости. Да. Няма да показвам към камерата. Завъртям си свят. Абе, какво ти се завъртя, бе? Зави. Не, наистина завъртям ми се свят. Може зави ми се свят. Мале, както виждате, нашия Триалиас не знае как да говори. Обърках се вече. Няма, кой ще чупи? Аз. Елата. Ще падна! Петре. Добре. И нашия Мацури падна долу. Изгоря ми камъка. Не! Защо всички са... Не приемай. Аз Петър умря. седнете си хома. Аз си го сетна. Аз няма какво да си го сетвам. Аз няма какво да си го сетвам, защото ще пише Sky. Ама да забим. Имаме ли пръчки? И дървото порасна? Да, имам две пръчки, ето ти. Остава малко дарите в честа. Да, в момента нашия... Отидете си до скайловете и вземете всичко, което можете. Аз не мога да си взема дървото. Дали си честно? Не си взех самия честно, честа иначе вътре го. Ой! Абе, какво го слагаш вътре, бе? Какво да напиша? Warp Skywars? Да, бе, Sky. Да, бе. Това не е Skywars, а Skyblock. Да, бе. Взимам абсолютно всичко. И честа ще взема даже. Да. Бързо, че се стъмва. Дървото да взимам ли? Да. Добре, чупя го с кокъл. И нашия приятел да имате на Не, дървото падна. Аз ще ги скоча. Скача след него, обаче без хайде. Извинете само за малко. И след кратката пауза. Така. Пратих ти. Защото я сега снимава да напиши холм. Помощ. Така. Пинг. И днеска... Кажете си в чата. Аз за какво да казвам като снимам?
Айде, от мен да мине. Мен нали ти казах? Чакай сега, трябва да направим два генератора. Чакайте, кой го прави това? Дай сега. Ето дърво, съпим баба. Честа не го слагай там, трябва да го сложим ето тук. Найс. Ябълката ще се да задържа. Чакай сега. Никой нищо... Чукал, защо се седи тук с блинка, бе? Ео. Или там го засадих. Не трябва да го засаждаш още. Но пе. За първи път ли играеш в Skyblock, бе? Триаляс? Аз тук бях сложил за паяки. Да! Успях, окей. Азла! Ще направим няколко генератора. Взима си кирката. Две атаки от Дейми. Ник. Оля, Ето Оля. ти да си направиш такова. Петре, ти стоиш и ги гледаш, нали? Ти имаш друго начин. Не. Защо се подпалва? Много бързо се генерейтва. Отзад, защото ме петя. Попадна. Не знам, май Петър падна. Не. И Петър? Да, Пак ли падна? бе, да. Както виждате, нашия Петър 59 е... В краката. Мгм. А на мен купчетата ми изчезват. Ели, дарите се в лавата. Аз изгорих лавата. За Аз някакъв. нищо не съм направил. Мале. Добре, вече направих нищо. Айде, не, изго... Никой да не ми пипа ябълката. Я! Често. Вижте ги за... Само имаше само една кирка. Но зле. Дай ми ябълката. Юлиан, стана ти само една. кирката. Само една. Не! Ябълката ми. Адио! Ще я помня И за вече. нашия Мацури се беше бъгнал. И скочи. Ще взема 2 дини. Не бе! Не! Значи това си е моят генератор, аре беги. И не пипа едините. Това е моя бе. Сега ще ти го върна. О, да, пак. Дай ми Взей го! Не се разбра. Така. Абе, Мацури! Така. Абе, бегайте от... Бегай, бе, Джулиан, това си е моят генератор. Добре, други, ето това е моя тогава. Аха. И вече мина 8-та минута. И Да я дайте 3 кама. Имам само едно камък. Аз нямам. Изхватих. Имах точно 3. Без, Мацури, Готово вече няма. Дайте едно камък, де. На ти едно камък. Две. На ти едно дърт. Дърт. Дайте камък, дайте камък. Както виждате, този видеоклип се казва... Този видеоклип се казва... Не знам как се казва още. Ще го измисля, Аз съм брях за работим. Петър. Дани, я тъкмо си започнал, Петре. И... Я тъкмо си започнал. Я ми дай 2 камък. ето дадох ти. Мерси. Аз нямам. Дай ти даде 3. Дай ми тиката. Почнете тук, отстани като го завършиме с по един ред кабастон. Дай ми кирката. Започнете да пълните, да таковате пълните генераторите си, аз след да го правите от кабастон вече. Аз имам 2 кабастон. Хора, аз на моя скай. Хора, аз на моя скай. Петър, трябваше да ме бутне в лавата и да изприя всичко. Кажи ма На си. моя скай ще си направя такова... Юде. Ще направя генератор и после ще ги направя. И мисля, че това беше... Елате сега. Елате всички до мен. Бързо. Обърни се. И довиждане на всички, Бъба YouTube. Това беше всичко от нас за първата част. Абонирайте се на мен, събрайте, коментирайте, не забравяйте лайка и чао!
Довиждане.